Може ли едно капучино с соево мляко? Имате ли паста без глутен? Тези въпроси със сигурност могат да се чуят в София, Нью-Йорк, Париж едновременно. По целия свят здравословните алтернативни се превръщат в мания. Глеждаме ли се под микроскоп все по-често в това какво ядем и какво пием? За това ще си говорим днес с гостенката ми в студиото. Казвам добре дошла на диетолога Яна Данаилова. Здравей, Яна. Много се радвам, че си в студиото. Здравей, благодаря учтиво за поканата. Започвам с един въпрос. Мода или в мания се превръща здравословният начин на живот? Все по-често виждаме хора, които имат желание да живеят здравословен живот. В това няма абсолютно нищо лошо. Здравето е наистина най-ценното нещо, актив, богатство, с което разполагаме, така че осъзнатостта, стремежа, отговорността към самите нас да съхраним здравето си е за мен абсолютен благодетел. Аз адмирирам подобно отношение. Пак казвам, за мен това е отговорност. Грижата към нас е отговорност. Израз на любов, и то най-висшата форма на любов. Можем ли да говорим за мода в диетите? Има ли такава? Със сигурност диетите през годините се менят, излизат все по-нови, все по-актуални, все по-ефективни, все по-обещаващи бързи мигновени резултати. Но за жалост много от тях крият сериозни рискове за здравето на спазващите ги хора, ги дами и господа. За жалост все по-често и млади, бих казал дори и тинейджери и деца, които повлияни от натиска на социалните медии, от едни съвършени имиджи, форми и тела, които се наслагват и натрапват в нашето съзнание, децата се опитват, и не само децата, визирам тинейджерите, защото за нас те са деца. Да. Но и младите, са по-лабилни като психика. По-лабилни са заради кризата на аз. Нали? Да. Това е възраст, в която те изключително много търсят потвърждение от външния свят, извън семейството. Т.е. собствената стойност, собственото себеуважение се пречупва през преценката и мирогледа на околните, докато все пак един израснал индивид е доста по-здраво стъпил на земята, с доста по-голяма самоувереност и трезва самооценка, така че може да не се повлиява толкова много от социалните медии, от натиска на съвършените имиджи, които се наслагват пред нас, но както и да е, въпреки колкото и да сме устойчиви, ние не можем да подминем тези съвършени мъже и жени и се стремим да приличаме на тях по един или друг начин, и разбира се, храненето е ключово. И безразборно залагаме на всякакъв вид диети, каквито прочетем, прилагаме. По-голяма част от хората, които не са толкова, как да кажа, ограмотени в тази посока или просто не се интересуват, а само консумират това, което им се подава като информация. Сега обаче много ми се иска да поговорим диетата, т.е. да го кажете вие като специалист. Диетата не е равно на глад, нали така? Когато говорим за едно наистина балансирано хранене. Защото повечето хора като чуят диета и казват, ужас, ще се гладува, няма да се яде дълго време. Това е толкова изтощително. Като цяло диетите варират по своят вид, всъщност като калориен прием, като продължителност, разбира се, като тежест на спазване и най-вече като цели. По отношение на лечебните диети, те са предназначени за третиране на съответни заболявания. Не визираме в нашия разговор, не говорим за лечебните диети, говорим за модерните диети, които основното им предназначение е редукция на телесно тегло. Като цяло диетата е рестриктивен режим. Ето аз самата, като специалист, като хранителен терапевт, като физиолог, като магистър по хранене, сертифициран нутриционист и председател на Сдружението на нутриционистите в България, не прилагам диети в точното наименование на термина в своята практика. Аз работя с хранителни режими, които са балансирани, които са устойчиви в дългосрочен план и които имат за цел да оздравят тялото, тъй като аз съм радетел на тезата, че реално наднорменото тегло е един хроничен възпалителен процес. Точно. И единственият начин да редуцираме дългосрочно, здравословно и устойчиво във времето нашето тегло е да оздравим тялото си. Редукцията на килограми започва, когато тялото започва да оздравява. Тоест самата диета, която се прилага в смисъл на една строга рестрикция, тя постави тялото в тъй наречения starving mode. Тя е в противовес на set weight point. Това е точката, която е отговорна за нашето тегло, зададено от хипоталамуса. И съответно тялото ни
по всякакъв начин саботира опитите ни. В момента, в който се върнем към нормалното си хранене, теглото бива възстановено, тъй наречения йо-йо ефект. И за него ще поговорим малко по-нататък в предаването. Наистина, този епизод засяга така наречените модерни диети, но все пак много ми е любопитно пак да попитам, когато става въпрос за подлагане на какъвто и да е хранителен режим, рестрикция на храната, намаляване на калорийния прием. Все пак, когато някой човек има проблем с наднорменост и тегло, той все пак трябва да прибегне първоначално и към някакви изследвания. Като чисто медицински, какви са изследванията, които трябва да си направи един човек преди да влезе във вашия кабинет, за да може да бъде подложен на съответния хранителен режим? Специално при мен, аз така предпочитам и съветвам своите клиенти да дойдат, да споделят, да снема една подробна анамнеза, да се ориентирам на база специфични и неспецифични показатели, тъй като аз съм физиолог по професия, имам дълбоки познания в областта на човешкото тяло, съответно всички метаболитни, физиологични, биохимични процеси. Да, точно. И по неспецифични показатели. По неспецифични оплаквания аз мога да се ориентирам кои органи и системи в човешкото тяло могат да имат отклонения. Mm-hmm. Тези отклонения се верифицират с кръвни изследвания и мога да започна работа с даден клиент само след щатата. Кои са основните насоки, като говорим за кръвни изследвания? Когато говорим за наднормено тегло, се търсят обикновено метаболитни или ендокринни смущения. Едно от основните, разбира се, направления – метаболитен синдром, търси се инсулинова резистентност, търси се дислипидемия, търси се хипертония, т.е. високо кръвно налягане, оценява се сърдечно-съдовия риск на съответния клиент. Понякога, нали, ако на нормното тегло прогресирало с години, се търси увреда съответно на чернодробните на черния дроб и бъбреците, изследват се показателите на тези два органа, три общо, чифтен бъбреци, чифтен орган. Ако се касае за ендокринни смущения, основните смущения, така най-често срещаните, са в засягащи видната жлеза, автоимунитета, тероидит на Хашимото, изключително разпространен, тъй наречената адринал фатик, изтощение на бъбречните жлези. Да, този въпрос го зададах просто защото ми се искаше да има някаква яснота, тъй като много хора започват да пазят тези така наречени модерни диети, без да се консултират със специалист като вас и хаотично започват да се движат по хранителните режими, което съответно за тяхното здравословно състояние, ако не е в разрез с диетата, която правят, могат да си навредят. Сега обаче ми се иска да продължим към епизода и да кажем, че в два поредни епизода, които с вас ще коментираме, в Опитай лекаря ставаме свидетели на един много интересен експеримент и това са 4 девойки, които за 4 седмици ще се подложат на 4 модерни така наречени хранителни режими. Нека да видим, да се ориентира, те така трудно човек се ориентира в морето от предложени диети, но нека да видим какво е тяхното начало, с какво ще се сблъскат и откъде ще тръгнат.